Сега ще видим Анджело е върхът и още един от неговите сложни планове. С малко труд и много късмет Анджело ще успее. Затова не ставайте, следва Анджело е върхът само по Cartoon Network. Form Titan. Всички те имат необикновени дарби. Телепатия, извънредна бързина, изострен слух, изключителна точност, умение да се оформя в твърдена вода. Те са млади, те са неопитни, но са страхотни! Младежка лига! Нова поредица утре от 18:30. Само по Cartoon Network. За да си от отбора на победителите това лято, трябва да си бърз. Смел! Трябва да ги спрем на всяка цена. И преди всичко да мислиш отборно. Играете срещу всички нас. Аксел, давай! Стани част от отбора. Да започнем ударно! Хайде, приятели! И на Zuma 11. Днес от 17:30. Само по Cartoon Network. Реклама. Нърв! Нова серия от Супер Сокър